Вече 17 години Владимир Путин е пълновластен господар на Русия и има главна роля и последната дума в най-важните световни сценарии. Но кои са тайните зад възхода на един от най-влиятелните мъже в света? Книгата Владимир Путин История на възхода му ще ви отговори на този и още много въпроси за една от най-ключовите за съвременната история личности. Проследявайки нейното развитие още от най-ранна детска възраст и разкривайки как един неизвестен администратор е съумял да се превърне в световен политически бранд. В книгата ще откриете 6 части, които хронологично проследяват всички етапи от дейността на Владимир Путин и неговия екип в Петербург, Кремл и Белия дом. А също за теми като смяната на епохи и кадри, рукадите с тежки последици и мощния глас на народа. Владимир Путин. История на възходна му е книга, която ще бъде много полезна за всеки желаеш да разбере повече по въпроси като Как ще се развият отношенията на Русия с другите страни и САЩ? Какъв лидер е нужен за Русия? И в какво се заключва тайната на политически успех на Владимир Путин?